Здравейте! Вие сте с Централната емисия новини. Аз съм Ясмина Страхилова. Вижте по-важното от деня. С какви документи ще се доказва обвързаното подпомагане за плодове и зеленчуци? Агенцията по храните с регулярни проверки и по празниците. Да не използваме пиротехника на Нова година, апелират от фондация 4 лапи. Кандидатите по интервенциите за плодове и зеленчуци за оранжерийно производство трябва да докажат реализация на получените добиви от заявените площи и реализираните на пазара количества по култури за периода 1 февруари 2023 година, 31 януари 2024 година. За да получат субсидия, фермерите трябва да са реализирали на пазара определените в нормативната уредба количества плодове или зеленчуци. Необходимо е стопаните да са представили документи за закупен посевен и посадъчен материал за заявените площи. Фонд Земеделие публикува образец за документите за реализираната продукция, плодове и зеленчуци, сертифицираните или стандартни семена, посадъчен материал по интервенциите за обвързано с производството подпомагане на доходите за плодови и зеленчукови насаждения за кампания 2023. Българската агенция по безопасност на храните прави регулярни проверки по празниците. Контролът върху производството на храни е целогодишен и е на базата на оценка на риска. За всяко на предприятие има отговарящ инспектор и отговарящ лекар. Предварителната програма, която е заложена, е в съответствие с оценка на риска. Дали е в по-високия клас, дали е в средния или в ниския. И съответно има, да кажем, годишни проверки на базата на този риск, които са регулярни. Съответно, когато се налага тематична проверка, особено по празници и предпразници, като Нова година, Великден, Бъдни вечер, тогава вече са засилени и то проверките са в частта на това, което ще се търси от хората и това, което ще се предлага съответно от производителите. Знаете, за религиозните празници, за светските празници, за Нова година и така. В плевенското село Милковица двама братовчеди са част от фамилната ферма. В нея се отглеждат над 100 млечни крави. Семейството стопанисва 4000 декара земя. Има и собствена малка мандра. Каква традиция следват младите стопани? Нека чуем. В селото беше нормално във всяка една къща да се отглеждат животни. Решиха малко по малко, понеже няма с какво друго да се занимаваме в близост. Трябва да се пътува до големия град. И решиха да започнат да се занимават с животни. Първо тези от вкъщи. Съвместно с, нали, на двамата дядовци животните се събраха, след това малко по малко започнаха да се набавят и нови, и това, което се раждаше в фермата, малко по малко от 4 станаха 10 и продължиха нагоре. Имахме малка ферма, след това вече по проект минахме на по-голяма, направи се обновление. Минаха на полуавтоматизирано, все още има нужда от човешка ръка, но като за малко село и за малко семейство стига. В началото работиме само баща ми и чичо ми, и аз помагах. Лятото, когато не съм на училище, ходих и помагах. Беше пак трудно, но пък никой не се стремеше към нещо голямо, както очакват много хора, че като са фанал земеделието искаш да печелиш милионите. Работехме денонощно, само се сменяхме, имахме едно юмезе. Един работи 7-8 часа, другия се качва, продължава и така го карахме. После вече, като се развиха малко нещата, взехме някоя друга машина, стана малко по-леко. По-леко от идеята, че не работиме денонощно. И е, че пак си е всеки ден, пак си е по цял ден. Опитваме се да направим нещо, за да се задържиме на земята, защото с пазарите е трудно, с хората е трудно. Мандрата, много са горден с нея, малката мандричка, защото си чисти продукти и знаем какво произвеждаме. В празничните дни нашите кореспонденти от Велико Търново ни водят на Самоводската чаршия, където старите български занаяти са на почит. Повече ще научите от рубриката Новината плюс.
Тук се намираме до много хубава ножарна, където се правят страхотни ножове и вярвам, че е хубаво да подкрепяме българските занаячи. Най-добре е да се предлагат наши стоки, защото крайна сметка те представят нашата страна, нали? Докато тия китайските неща са неща за печалба на тия търговци. Да, точно така. А целта е дали да се развие, да се представи каква е била нашата култура, какво сме правили, как сме го правили. Преди доста години, когато навлязоха тези магазинчета за 1 лев, китайските, хората някак си, понеже беше може би новост, и като всичко ново, бяха се ориентирали към тях. Но в последните 5 години забелязвам, че влизайки при мене, дори да ако не работя в момента, казват, вие ли ги произвеждате, български ли са, и защото искат да знаят къде е произведено, дали е българско, и тогава си пазаруват неща. Тоест, какво избират? Да, различно, нали. Коюмджийството е като цяло работа с благородни метали, но коюмджията прави предмети за бита, за църквата, не само обички, грубо казвам. За църквата, църковна отвърна? Да. А както някога, така и днес атракция на чаршиите са били и сладките изкушения. Във Велико Търново посетителите могат да опитат кадаив, кафе на пясък, гюзлеме и лимонада с различни аромати. Повече българи, отколкото чужденци, са наши клиенти и ги храним от край време, уикенди, празници. След като все повече швейцарски фермери се оплакаха в Земеделското министерство от нападени от вълци над пасищните им животни, правителството разреши отстрела на 12 от общо 32 глутници, регистрирани в страната. Агроведомството в Берн е одобрило заявки от 5 кантона и издало разрешителни за селективен отстрел на 2/3 от младите вълци и от други 6 глутници. Това означава, че в двата кантона с най-голяма популация ще бъдат убити общо 80 животни. За да ограничи размножаването на хищниците, правителството внесе промени в закона за лова. Те предвиждат и превантивни отстрел на вълци, дори и да не са регистрирани атаки срещу стопански животни или хора. Освен това, ловният сезон беше удължен и сега от началото на септември до края на януари. По данни на правителството в Швейцария, в момента има около 300 вълци в 32 глутници. До преди 3 години техният брой е бил близо 100, а глутниците 11. През 2019 са убити 446 стопански животни, а миналата година жертва на хищниците станаха 1480 овце, кози, говеда и коне. Редица природозащитни организации в страната протестираха срещу решението и обявиха, че ще го дадат на съд. Според организацията Pro Natura, отстрелът противоречи на логиката, тъй като вълците сами регулирали своята популация. Там, където има убити екземпляри, празнината щяла много бързо да бъде запълнена от нови, така че ловът нямало да промени нищо. Необичайен случай от последните месеци на тази година. От зоологическата градина Шонбрун във Виена съобщиха за трагичен инцидент. Лисица убила почти цялата колония от червени фламинги. Инцидентът е по вина на служителите, които при затварянето на зоопарка забравили да приберат птиците на закрито. Изключена била електрическата ограда около тяхното открито пространство. Така лисицата успяла да се промъкне през нощта и убила 13 от общо 15 птици. От управата на зоологическата градина признават грешката си, същевременно изтъкват, че такива инциденти винаги са възможни, тъй като лисиците все по-често се срещат и в големите градове. Според експертите, не е ненормално животните да убиват и повече плячка, отколкото им е необходима за засищане на глада. Това се дължи на ловния инстинкт на хищника, който се събужда с още по-голяма сила, когато нападне ято птици и те започнат да се разбягват. Проблемът с лисиците около Шонбрун е известен отдавна, затова около целия ареал са издигнати високи огради, а най-застрашените животни са заобиколени и от електрически такива. Те са вкопани дълбоко в земята, за да не могат хищниците да се промъкнат под тях, но въпреки това нападенията не са изключени.
Зоологическата градина се намира в обширен парк, където лисиците са често срещана гледка. Посетителите на парка редовно им подхвърлят храна. Затова животните са загубили страха си от хората. Така те използват и отворените входове на зоопарка, за да се промъкнат и да се скрият някъде, където да изчакат нощта. Двете оцелели червени фламинги бяха прехвърлени в друга австрийска зоологическа градина, където има колония от техния вид. В Шомбрун за сега остават само розови фламинги. Близо 400 слона умряха преди 3 години в Зимбабве и Ботсвана, без някой да разбере причината. Сега учените стигнаха до заключението, че животните са получили отравяне на кръвта, причинено от бактерия, която все още няма име. Кадрите от 2020 година бяха потресаващи. Слоновете падаха като подкосени. Други известно време се въртяха в кръг, преди да се струполят на земята. Трети бяха повалени сякаш от мълния. Никога преди това подобно нещо не беше наблюдавано при тези животни. Затова първоначалното предположение беше, че са били умишлено отровени, най-вероятно от бракониери или пък от микроби, подобни на антракс. След като беше установено, че бивните не липсват, ловците на трофеи бяха изключени от сметките. Цели 3 години учени от различни университети разследваха причината за тази трагедия. За да стигнат до труповете на слоновете, те летяха с хеликоптери или се придвижваха с високопроходими автомобили, след което взимаха кръвни и тъканни проби. Те бяха изпратени за анализ в американски лаборатории, откъдето сега идва отговорът. Причина за смъртта е бактерия, довела до отравяне на кръвта. Става дума за бактерии, които се срещат най-често в организмите на тигри и лъвове. Затова експертите предполагат, че някои от заразените слонове са били ухапани от лъв и след това са предали заразата на останалите. Смята се също така, че сушата преди 3 години е допринесла за смъртта на слоновете, които са били омаломощени от жажда и глад. В противен случай патогените е нямало да ги повалят, убедени са британските специалисти. Към днешна дата в Африка живеят около 350 000 екземпляра, но популацията им намалява с по 8% на година. На прага на новата 2024 година завършваме с призив и послание към любителите на пиротехника. Животните чуват звуци, които човешкото ухо не долавя, припомнят от фондация 4 лапи. Традицията с гръм и светлина да празнуваме новото начало причинява огромен стрес, паника и объркване в любимците около нас. Освен това, пиротехниката може да доведе до частична или пълна загуба на слух и зрение при животните. Да бъдем отговорни! Не пропускайте и публицистиката в нашата програма. Напомням ви да ни пращате снимки, видео от стопанствата ви или сигнали за нередности, за да ги видите в новините. Приятна вечер!